Здравейте, приятели! Намираме се във Варна и сега ще разгледаме коледно новогодишната украса. Днес е 6 януари, ще видим какво е останало. Сега ще поразгледаме. Има така и хора още, които не са минали и вече се снимат. Така, сега покрай изкуствените алхически осветени, които са много ефектни, когато минете между тях. И така е много приятно за снимки. Ето че дръвчетата са уникални. Създават наистина много хубава атмосфера. Много хубаво селце в гора и то светища. Това е направено върху шадравана. Така, сега ще се завъртим. Да се види елхата е много хубава и голяма. И хубаво светена, така е много хубава атмосфера. Да. Има тук за децата светещи велики, бягат се радват. Ето тук от дръвчетата, сякаш бъде сняг. Ето тук по телхата има една печица, направена, да могат да се снимат желаещите. Има и захарен памук. Ето едно хубаво местенце за снимки. Ще минем през него. Тук и дървета така добре са декорирани, много ефектни са. Ами хубаво е, но отмина вече новата година и така малко настроението е по-слабичко, не е като преди да дойде до коледно-новогодишните празници. Тук към катедралата, като тръгнете, със светлина завеса над главите. Приятно усещане. Ами цветните лампички създават настроение. Времето е хубаво, топличко сравнително за този период на годината. От 20 на градуса. Сега ще отидем към катедралата и там виждам още на елха има. Да, и тя е хубава. Доста по-малка, но е хубава. Витя, ти вчора народився, а шо? Розвоїть в нас, він не літав, просто. Наш в нас, ясно. Саша, видим її. Който си е направил снимки на ваксва. Докато има декорация, да. Тук има и Варна с печица, да се снимате. Да не кричите направо съседните, да се снимате. Много хичка. И аз да се включа малко си в хата, да се видя. Така, сега ще се върнем към основната част. Да, така като приближавате, цветлинките, много цветлинки така създават тая приятна атмосфера.
Не знам до кога ще стоят декорациите, но който не е дошъл, може да дойде да се направи по друга снимка да си има за спомен. Така, сега ще отидем към входа на морската градина. Тук има още украси, така стоят. Ще видим там дали още украсите стои. Доста улична музика има, което създава така много приятна атмосфера. Цялата работа. И така вървим към хотел Черно море. Да, ефектна е украсата. Има не собаки, собаки други. Има сигурно настроение. Наближаваме хотел Черно море. Да видим там. О, една хубава светлина топка има. Се вижда в далечината. Сега ще отидем на нея. Да разгледаме. И така, стигнахме до хотел Черно море и сега ще видим светлината топка, която е много интересна, много така приятно свети. Ето е топката, сменя се световете. Много е приятна. Ай, тук има лични музиканти. Много приятно. Да, много хубаво красиво. Ами Варна, добре е украсена. Добре. Това на морската градина, също за една оха. Отиваме към входа на градската градина. Тук е така малко по-слаба така декорацийката. След това ще се върнем към общината. Но много елхи има. Ето още една елха. Реално. И така, сега стигнахме в входа на морска градина. Сега, тук гледаме елхата е по-различна, мога да се мини през елхата, което е много интересно. Сега ще миним през елхата. Ще миним през елхата, така не сме, такова нещо не сме виждали. Да, сега. Ето е елхата, много е приятна. Много яко, не да им през елхата. Супер! Да, сега пък ще се върнем през елхата. Далечината се вижда общината, украсата на общината, сега отивам към нея. И така, намираме се пред община Варна в момента. Много по-красиво. Ето тук и булеварда се вижда. Още с по-дългогодишната украса. И така, това е, приятели, от мен. Ако ви е харесало видео, не забравяйте да се абонирате за канала и да сложите един палец нагоре.